smíchu dnes už znám, že vracím se za zvěrský hrám, že převleky jsem navždy svý. Се разделим. Но вие не забравяйте, че на 7 ноември ще имате възможност да видите на живо гала комета по случай 50 годишнината на Българската национална телевизия, в който ще прозвучат златните песни на Златния Торфей. Преди това обаче ни очакват още няколко срещи, в които ще си говорим за миналото на легендарният фестивал. Следващият път на прицел ще бъде новата генерация български певци, изгрели на Златния Торфей. Така че не ни пропускайте. До скоро! Yeah.